Здравейте, аз съм Краси и това е моя канал. Днес е крайно време да взема да запиша едно видео за една книга, която прочетох още в мига, в който се здобих с нея. Почти, но много бързо след като се здобих с нея. А именно днес ще си говорим за последната книга, която е издадена от Vision Books на авторът Николай Пеев, а именно 7 писатели в космоса. Както ви става ясно от самото заглавие, е книга в жанър научна фантастика. Или сам... Не, научна фантастика си е, защото да, имаме космос, имаме писатели, които отиват в космоса. Защо? Разбираме, като прочетеме книгата или ако изгледаме това видео по-нататък. Започваме естествено с издателското къде. Преди това мога да ви покажа, че Ники ми е написал и посланието, което ми е написал, е много готино, защото е на Краси с фантастични благодарности. В момента снимаме клип под едно дърво в градинката на НДК. Минават мотори, линейки, малки деца и всеки момент може да завали. Ники. Датата е 4.6.21. Аз се здобих с книжката в момента, в който тя излезна и с Ники се видяхме да снимаме видеото за поречката по пътя на книгите. Той е изключително готин човек. Аз супер много му се радвам. Юрист по професия и автор по душа. Започваме с издателското каре, където разбираме, че автор е Николай Пеев. Художественото оформление е дело на Николай Пеев, което е интересно. Главен редактор е Чавдар Атанасов, редактор е Преслав Ганев, коректор е Ива Колева и печата е в студиото на А. Предпечатната подготовка е дело на Биляна Славкова и Контур Креатив. Корицата е дело на Маргарет Рейн от Starbook Covers. Мисля, че това е всичко, което има като информация. Това е най-дебелата книга на автора. Аз много харесах предните две, като първата му книга Денят на Инвикта беше нещо много различно, много интересно за мен, тъй като знаете, че аз съм много далече от sci-fi. Ама много-много далече. Това е, може би, една от причините, една от най-популярните според мен трилоги, такава sci-fi, YA и не знам още какво, а там на Пиърс Браун Червен изгрев, Златен син и не знам си още какво си, защото няма да разбера, защото няма да го прочета. На мен не ми допадна. Аз много харесвам в същото време изгревът на Аврора, което е пак YA, пак е sci-fi и е интересно, готино. Нямат база за сравнение, защото Аврора е светлини години пред... Дори не се сещам как се казва главния персонаж в това на Пиърс Браун. Та, както и да е. Денят на Инвикта беше много интересно, защото аз до този етап тогава не бях чел нищо такова. И всичките неща, свързани с бластери, лазери, кораби и така нататък, не бяха моето, но ми беше интересна историята. След това прочетох Интервюто. Книга, която е по-скоро екшън мистерия, отколкото фантастика. Но имаме един такъв главен герой, който е като всеки един от персонажите в този тип филми. Демек не мога да го убиеш до финала. Па и на финала не е сигурно дали ще го убиеш. Там историята беше много интересна заради цялата мистерия и заради това, че на моменти автора така ни вкарваше някаква информация от другата книжка, което е много интересно, защото Денят на Инвикта примерно се развива 3000 не знам си коя година. Интервюто е по-скоро до наше време, да кажем 50-ти години в бъдещето, а тук 7 писатели в космоса е, да кажем, още 50-ти след интервюто. Или 10-ти, не си спомням. Какво е интересното в тази книга? Интересното в тази книга, според мен, са главните персонажи, а именно 7-те писатели, които заминават далеч в космоса. И още по-интересното е
един изкуствен интелект, който през цялото време е с тях, а именно мозъкът на космическия кораб, който се казва Ной. Ной е много готин персонаж. Книжката е разделена на няколко глави, които започват с обратно броене. Имаме 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Надявам се, че не изпуснах нищо. И след едно имаме край. И в същото време, в всяка една глава, нещата вътре са разделени, защото може да прочетем, че в пета глава започваме с Стефан, но 4 страници по-надолу продължаваме с Диего. Сега, тук съм си написал имената и малко повече информация за авторите, защото не поради някаква друга причина, просто стар човек не помни. От 7-те персонажа аз мога да кажа, че нямаше някакъв персонаж, който да ми е мега-мега дразнещ. Освен едната девойка, имаме 5 мъже и 2 жени. Започваме с най-възрастният ни писател и това е писателят от Северна Америка, който се казва Бенджамин Дейвис. Той пише фентази и има така леки проблеми с алкохола. Той е много колоритен образ, защото е всичко, което може да се види в един човек, който злоупотребява с алкохола. Но нещо много готино, че не знам защо, но Ники Пеев е решил всяка негова книга да си има Facebook страница. И във Facebook страницата на 7 писатели в космоса имаше едни постове, свързани с информация за даденият ни писател и снимка на известна личност или може би Dreamcast-а на Ники, хората, които биха изиграли най-добре тея роли, като визуално на нас Бенджамин ни се дава, че Робърт Де Ниро ще се справи много добре с тая роля и не само визуално. И честно казано, аз след тия постове, четейки книгата, когато ставаше на въпрос за даден персонаж, аз си представях този човек, който е от снимката и така, Бенджи ни е Робърт Де Ниро. Продължаваме с Жак Верн, който е един от най-интересните според мен персонажи. Аз много го харесах. И той е от Антарктида, пише ужаси и мистерии и е много особен, защото е албинос. Той има проблеми чисто здравословни и консумира една камара лекарства. Той е от типа хора, които са си самодостатъчни, затова живее и в Антарктида. И, абе, много, много интересен персонаж според мене. Продължаваме с Омар Хамза, който е авторът от Африка и пише такива self-help книги. И той е крипара в групата според мен, защото хората, дето пишат self-help и езотерика, определено имат една така много силна връзка с космоса и да отиде такъв човек, който има връзка с космоса, в космоса, вече си е страшничко. Отделно има една сцена, в която той си се моли и там беше зловещичко. Но да, Омар е психара на групата, според мен. Така, той е най-крипи гая. Много ми хареса как аз постоянно обяснявам за sci-fi YA, крипи гай и не знам си какво си. Продължаваме с персонажа, който на мен ми беше така, може би най-антипатичен. И това е Еми Хошико, нашата представителка от Азия, която пише манга, комикси, се занимава с аниме. И като персоналити, като... Добре, аз не знам как трябва да се каже на български, защото съм много хай от големото доброто. Като душевност, като характер е много ме, не ме кефи. Една такава уж свита и невинна, на мене малко ми бие на към разпоредина. Въпреки, че никъде не се споменава, че тя е такава. Но тия тихите води са най-дълбоки. Абе, откровенно тя си ми беше най-противният персонаж. Той, който не ми пукаше изобщо за него и щях да се радвам да се гътне първи.
защото са, извиняйте, ма имаме един ужасен инцидент, 7 души и 0% шанс за оцеляване. Това са неща, които са написани на корицата. Става ни ясно, че ще падат като, не знам, какво. Като пиратки ще гърмат тия хора. Това не е спойлер, а може би и е спойлер. Не знам, както искате го разбирайте, нямаше да ми пука, ако тая госпожа азиатката си беше приключила участието в нашото реалити предаване първо. Продължаваме с Ванеса Идън. Това вече ми е най-любимия персонаж. Тя е от Австралия, пише приключенски романи, аз съм си написал най-яката. Една такава лековата, много секси и много силно впечатление ми направи това, че тя е вдовица. Тя е малко такава черната вдовица там. Жени се за богати чичаци, дето после се гътват бържичко. Има нещо гнило в нея. Описана е супер красива, сексапилна и обаятелна. И просто ми беше интересна като персонаж. Продължаваме с Диего Родригес. Той е от Южна Америка, пише любовни еротични романи и е хубавец, такъв леко е гадняр, има проблеми с гнева, той също е психар, не като Омар, но си е... Да, определено не беше също моя човек, първо, защото пише любовни романи, а аз не съм по тая част, но е описан като автора, който има повече фенки заради външния си вид, отколкото заради това, което пише, или поне аз така го разбрах. И приключваме с представителя от Европа, който е Стефан Колов, който пише научна фантастика и според мен е много бъзлив, леко екоцентричен, такъв един властолюбив, мога да кажа, интересна личност и така много, много балканец. Това е нещо, което си спомням. Не ми беше от запомнящите персонажи. Както вече ви споделих, на мене Ванеса, Жак, Бенджамин, Диего, Омар, Стефан и Ейн. Така мога да си ги подреда. Сами като лист. Какво да ви кажа за сюжета, след като си поговорихме за персонажа? Аз, честно казано, имах лек проблем с сюжета. Не мога да кажа, че това е най-добрата книга на Ники. На мен ми хареса, но може би имах много големи очаквания. Очаквах повече. Очаквах непредсказуемост. Докато на места нещата ми се случваха така, както си ги представях. Това мога да го кажа като минус за книжката и може би това, че аз много си бях говорил с Ники за тая книга и вече си бях изградил някаква представа за нея. Интересна е, имаше по едно време така малко проблем с темпото на историята, но после се оправиха нещата. Финала е нещо, което така ме поизненада. Не го очаквах. Но да, какво би се случило, ако изпратим 7 от най-известните автори в космоса и започнем да ги снимаме като в Big Brother? Това е цялостната концепция на книгата. Света, в който живеем, е интересен, нов, модерен, може би натам отиваме. Ще видиме, защото има едни забрани за издаването на хартиени книги. И неща, които се случват последно време с това, че по принцип всичко поскъпва. Ще дойде един момент, в който издаването на хартиени книги да е много скъпо удоволствие и може би ние в видеото, което снимахме с него, си говорихме, че нали, Джордж Оруел е провъзгласен за Джордж Оракула, за всичко, което е писал. Пък да не вземе така, че и Ники да стане един оракул. Не съм дал максималния брой в Goodreads като оценка на книгата, защото ви казах, че имах няколко проблема, но като цяло на мен ми хареса книгата. Проблема си е чисто мой тук, че аз имах изключително високи очаквания.
не мисля да го правя това със следващата книга на Ники, защото знам, че той има още една книга, която се надявам началото на следващата година вече да е факт. Или по-скоро, нямам идея. Да, ще чакам следващата книга на Ники с огромен интерес, но там няма да имам никакви очаквания. Там единственото, може би, което ще имам като очакване е това, че Ники ми е споделял за какво може би ще е книгата. Една от следващите му книги, защото според мен той има много идеи и една от идеите на мен много ми допада и ще чакам. Общо взето, мисля, че в тия 15 минути, дето ме гледате, или разбрахте нещо, или не разбрахте. Много добри персонажи, окей, сюжетна линия и много голям минус, че тръгнах с много голяма кошница. А не трябваше. Което си е лично мой проблем, отново го казвам. Може да гледате видеото с Ники, което заснехме в поредицата по пътя на книгата отдолу в описанието. Също така, отдолу в описанието сигурно или като карти ще има поставени линкове към ревютата ми за Денят на Инвикта, интервюто. Интервюто с Ники от Литкон, интервюто с Ники от премиерата на интервюто и влога покрай премиерата на интервюто, което да, отдолу в описанието ще има много линкове, свързани с автора. Също така ще ви оставя линкове към социалните му мрежи, за да го последвате. И да, отдолу в коментарите може да ми напишете дали сте чели книгата, какво мислите вие, дали имаше нещо, което ви изненада, дали ви беше предсказуемо, дали имате желание да я четете и какво мислите за автора като цяло. Също така, знаете, че ако ви харесва съдържанието, което правя, може да ми дадете едно палче в Instagram, като се абонирате за моята страница, абонирайте се за Facebook страницата, за Goodreads акаунта, абонирайте се тук за канала, ако не сте го направили и отскоро, или вече не чак толкова скоро, не знам кога ще бъде качено това видео, може да се абонирате и за мен в Patreon, линкове отдолу ще има естествено. И като за финал, ако искате, може да сложите едно палче нагоре, ако това видео ви е харесало, или едно палче надолу, ако не ви е харесало, няма никакво значение. Важното е да се чете. И за пореден път казвам, че е важно да се четат книги, които са отвъд зоната ни на комфорт. Ето, аз не харесвам фантастична тематика в книгите, научна фантастика, но харесвам Ники. И затова прочетох книгата му, която доста ми е добра. Айде, чао сега и ще се видим в следващото видео.